Здравей, прекрасна! Днес започваме в изправено положение. Започваме в позата Дасана. Краката са леко раздалечени. Вече, надявам се, си намерила твоя център на тежестта, в който ти е удобно. Знаеш на какво разположение ти е най-удобно да стоиш и най-комфортно. Така, намери това положение, колените капачки леко нагоре, издължаваш гръбначен стълб, рамене надолу, длани напред, затвори очи тук за момент. Ще направим 3 дълбоки дъха преди да започнем, като ще се заредим с сила, увереност от майката земя. Искам да вдишаш. Първо искам всъщност да усетиш връзката на ходилата с земята, да вдишаш през тях увереност, сила. И с издишване, ако имаш някакви притеснения за твоето бебче, съмнения за раждането, някой нещо ти е казал, просто искам да го издишаш надолу и да отида пак, да излезне през ходилата в недрата на майката земя. И там то ще се преобразува в чиста светла енергия. Хайде пак, вдишваш увереност, майчина сила, издържливост за всичко, което ти предстои. Издишваш, даже можеш и през устата, ако искаш. Всичко излиза навън, отива към земята. Последен път вдишваш. Издишваш. Сложи ръце на корем. И утвърждението за днес е: аз усещам майчината сила в мен. Аз усещам майчината сила в мен. Аз усещам майчината сила в мен. Прекрасно. Бавно отвори очи. Сложи ръце тук в страни и започни с малко кръгчета тук. На едната страна. Като искам да забележиш как като отивам назад, леко изправим крака, напред леко свивам. По този начин раздвижваме и ставите и назад. Добре. Бавно преустанови. Искам дясна ръка да остане. Вдишваш, лява ръка отива нагоре. Издължаваш гръбначен стълб, след което леко отиваш настрани. Разтягаме цяла лява страна. Гледаме нагоре. От ходило до върха на пръстите. Хубаво издължаваме тези страни, които толкова много използваме за спане в момента. Добре, освободи, правим и другата страна. Вдишваш, първо издължаваш нагоре, след което леко се накланяш. Поглед нагоре. Добре, бавно освобождаваш. Отиди в началото на постелката. Вдишваш, двете ръце отиват нагоре. Леко раздалечи ходила. Издишваш, отиди бавно надолу. Можеш да хванеш противоположни лакти. Тук е момента, ако имаш блокче или книга, можеш по този начин да се наведеш. Вдишваш, леко присвиваш колене, отиваш нагоре, слагаш ръце на бедра, поглед напред. Издишваш отново надолу. И със следващото вдишване, бавно, прешен по прешен, се изправяш. Добре, прекрасно. Хайде, още веднъж. Този път искам малко да събереш ходила, малко нещо по-различно ще направим. Горе-долу на широчината на таза. Вдишваш, ръце отиват нагоре. Издишваш, клякаш в клек. Поза от катасана, вариация. Като тук не искам да има по този начин дупето да отиде назад и да има извивка, ами да прибереш доколкото е възможно. Опашна кост навътре, корема и сядаш на едно въображаемо столче. 1, 2,
3, вдишваш тук, с издишване отново отиваш назад. Може леко да разтвориш крака, за да направиш място за корем. И бавно вдишваш, прешлен по прешлен, се изправяш нагоре. Добре, прекрасно. Леко събираш ходила. Хайде пак, поза столче. Вдишваш нагоре, отново знаем вече, прибираме опашна коша, издишваш, отиваш надолу, сядаш на въображаемото столче тук. Вдишваш, издължаваш с издишване, лява ръка отива назад, дясна напред, гледаш странично, не искам тук много да преувеличаваш извивката, само в горна част. Вдишваш нагоре, издишваш на другата страна. Вдишваш нагоре, с издишване се накланяш напред. Отново можеш малко да раздречиш ходила. Зависи в кой месец си. Ако си като мен в последен триместър, ще ти трябва да ги отвариш още повече. И пак вдишваш, прешлен по прешлен. Се изправяш. Добре. Пак събираме. Пак столче. Днес акцента е столче. Така, хайде още веднъж. Все пак, повечето практики са по-релаксиращи, но ни трябва малко и сила, защото и издържливост, защото, знаете, раждането не е леко, след това няма да ни е толкова леко, колкото и всичко да е вълнуващо, тъй че тази майчината сила в момента я култивираме. Хайде, вдишваш нагоре, издишваш, сядаш на твоето въображаемо столче. Тук искам с дясно ходило да отидеш на пръсти, вдишваш тук, с издишване отиваш назад, поза войн 1. Задния крак на 45 градуса, предно коляно над глезен. Няколко дъха тук. Изпъваш преден крак, може леко задния крак да отиде напред, вдишваш тук, издишваш, навеждаш се напред, тялото успоредно на земята, вариация на поза пирамида. Може да сложиш ръцете, ако ти е много трудно. И сега от тук ще направим лека балансираща поза, всеки който както може. Ако те е страх или залитнеш, е хубаво да си до нещо, за да можеш да се хванеш. Гледаш напред в една точка, ръцете може да сложиш на кръста, започни поза войн 3, отскачаш с задния крак и доколкото можеш да го нагоре да отиде. Няколко дъха тук. Добре, издишваш, предния крак си отива на мястото отпред, връщаме се в столче, откъдето тръгнахме. 1, 2, 3, вдишваш тук с издишване, наклон напред. И вдишваш, прешлен по прешлен се изправиш нагоре. Един дълбок дъх тук. Осъзнай разликите в усещанията от двете страни. Майчината сила е в мен. Майчината сила е в мен. Можеш да направиш и другата страна, обещавам, ще става по-лесно. Вече сме в пика. Добре. Пръсти пред пети, гледат напред. Широчината на таза, вдишваш нагоре, сядаш на твоето въображаемо столче. Отиваш този път с другото ходило. Ляво ходило на пръсти, вдишваш тук, отива назад на 45 градуса, таза си е напред. Отиваме в поза войн 1. Малко да се преместя назад. Няколко дъха тук. Отново използваш дъха, за да се успокоиш, да се стабилизираш, както ще бъде и по време на раждането. Колкото по-спокоен, дълбок е дъха, толкова по-спокойни сме и ние. Добре, вдишваш, изпъваш преден крак, задния крак може да малко напред и се навеждаш напред, само че без да се пригърбваш, колкото се може торса да е успореден на земята. Ако това ти е трудно, може леко да присвиеш коляно, да сложиш ръце тук.
Добре. От тук по-завоин 3. Всеки преценява как може да се хванеш за нещо. Гледаш напред в една точка, която не се движи. Задния крак отива, леко отскача. Активен крак. Знам, че ни е по-трудна координацията, когато сме бременни, но е важно да я тренираме, за да нямаме някакви инциденти, да залитаме, да падаме. Важно е да се тренира. Отива ляв крак напред. Отново столче. Последен път обещавам. 1, 2, 3. Отиваш наклон напред. Може пак да разшириш леко тук ходилата. И вдишвайки бавно, прешлен, попрешлен се изправяш. Много така ударно започнахме. Прекрасно. Искам сега да разтвориш ходила. Разтвори ходила. Пак можеш да си вземеш блокче или книга пред теб. Сложи ръце на кръста. Пръстите са пред петите. Вдишваш тук, издължаваш гръбначен стълб, с издишване се накланяш. Така, тук опция да стоиш на книга или на блокче, опция, ако отидеш додолу, да отидеш додолу. Вдишваш дясна ръка нагоре. Вдишваш тук, издишваш. Дясна ръка взима място на лява ръка. Добре. Сега от тук, ако имаш нещо отпред, можеш да го сложиш. Едно хубаво разтягане. Хем усещаш разтягане в задна част на краката, хем отваряме гръдния кош, раменете. Добре. От тук вдишваш тук, гледаш напред, с издишване отиваш на дясна страна, докъдето можеш. Може би не можеш да стоиш додолу, може по-нагоре. Както можеш. Можеш просто до тук да останеш. Вдишваш нагоре, издишваш. Вдишваш, издишваш. Продължаваме няколко пъти. Вдишваш, издишваш. Вдишваш нагоре и издишваш. Сега правим следното нещо. Отиваме на дясна страна. Виждаш тук дали можеш да останеш през долу. Ако не можеш пак да си помагаш с нещо, слагаш длани пред гърди, няколко дъха тук. Много интензивно разтягане тук, вътрешна част на това бедро се получава. Добре, от тук можеш да си седнеш на земята. Вдишваш тук, отваряш тук още повече. С издишване, вижда ли този крак може да отиде напред. Може да завиеш ходило, така че да има разтягане тук в предно бедро, в ходило. Вдишваш тук с издишване, само че по-настрани всъщност да има място за корема ни. Няколко пулсации напред. Добре. Добре, тук може да си помогнем пак с нашето блокче. Отиваме така както дойдохме, изправяме се нагоре и ще направим и другата страна. Оставаме първо тук няколко дъха. Доста интензивно се усеща в изпънатия крак. Сядаме, завиваме. Ако това ти е много трудно, можеш просто по този начин. Правиш леко настрани, прави пространството, вдишваш и с издишване леко накланяне. Добре. Нагоре. Връщаме се по обратния път. Така събираме леко ходила и си отиваме в йоги клек. Отново, ако йоги клек ти е труден, можеш просто да седнеш на нещо. Няколко дъха тук.
Добре, от тук сядаш на земята, поза костенурка. Айде, всъщност ще застана така. Всъщност, преди да направим поза костенурка е ходилата на широчината на постелката, наляво, надясно, краката. Добре, от тук отиваш поза костенурка, диамантена форма тук отпред. Вдишваш и издължаваш с издишване, наклон напред. Главата виси или ако искаш пак можеш да сложиш нещо, в което да сложиш главата. Ръцете могат да отидат отдолу. Наблюдавай възвръщането на естествения дъх. Бавно се изправи нагоре. Кръстосваме крака. Завършваме с 3 дълбоки дихания. Вдишваш през носа на 4, 2, 3, 4. Издишваш през устата на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Още 2 пъти. 3, 4. Издишваш 2, 3, 4, 5, 6. Последен път вдишваш 2, 3, 4. Издуваш хубаво корема като балон. Издишваш 2, 3, 4, 5, 6. Усещам майчината сила в мен. Усещам майчината сила в мен. Усещам майчината сила в мен. Може да сложиш ръце на корем. Много често, поне при мен, не знам ти как го усещаш, точно в края, след като приключим практиката, бебче се активизира най-много. Остави няколко момента тук за връзка с него. Можеш да му кажеш каквото си искаш, да му изпратиш каквото искаш, просто пообщувай с него. Колкото време имаш. Намасте. До следващия път.